Здравейте на всички! В момента ще ви направя на ревю на Asus Honor DG. Това е една много хубава карта за тая цена. Може да я намерите в магазините или да се поръчате от 50 до 65 лева, зависи от кой магазин къде я поръчвате. Значи картата е доста добра за тая цена, като включва процесор, при който даже скъпите модели на Asus Honor, където са 809, 700, 600, включват него. Тук е само че същия процесор, но малко усъкътен, но това не е кой знае какво. 5+1 е картата, но можеш да включиш два виртуални говорителя и тук вече да си ги наместваш който където искаш. Така, значи, евентуално ако изтеглите филм 7+1, също е включвате 8 канален канал. Тук е то ви е дадено Dolby Digital X или Digital Theater Sound. Така се казва. S8 канала. Dolby Digital 6 канала. Вече за слушане на музика 2 канала. За игри предимно 8 канала. Това е хубавото. Да. Извинявам се за забавянето. Така. Значи тези два виртуални говорителя са много сполучливи. В смисъл при филми, където си го правите на 8 канала, е идеално. Миксер на всички канали. Ляв, десен, център, субвуфер, сараунд, лев и десен, ефекти. Това е супер яко. Тук са дадени 4, които са едни от най-хубавите ефекти. Това е все едно си в някаква кръчма, бар или нещо подобно с малко еко. И звука ще бъде стана. Това тук е като нещо като канал, закрита вода, такова с някакво еко. Това е театър, опера или нещо подобно. Това е къща. По принцип май не знам, тухлена, не знам. И така. Тук с мои си правиш, тук големината на стаята, голяма, малка, средна. Караоке имате. Плейбак, това е много хубаво, ако нямате субвуфера само с 5 колони. И предните две са с ниски, високи и средни, с пълен обхват. Правите ето това. И автоматично, не объркахме се, това са за задните и автоматично се оголемяват и това е супер добре. Оттам се вади бас и т.н. Връщам ги, защото имам субвуфер. Тая функция също е много яка, увеличава всички звуци, примерно при филм, където се чуват славите, примерно тик-тик, хората, които си говорят страни, вятър, някакви листа, боболечки, увеличава автоматично звука и все едно установката става много по-жива, по-реална и така. Увеличава всички странични звуци, които по принцип се чуват малко, слабо. Хифи, тая опция спира всякакви видови ефекти. В смисъл, както се предава от плеера, така както се предава филма, така се чува, без никакви ефекти и така нататък. Това е за игри по принцип, за слушалки. Има игри, които включват там някакви
функции, някакви специални 3D ефекти, допълнителни звуци, в смисъл по-жива става, но не всички игри ги поддържат. По принцип, като играете игри си го оставяте така, дали ще включва или не. В принцип играта, ако го има, си го оставяте на включено. Това е, значи за запис на звук или някакви видео ревюта имате това, точно не знам как се казва, заглуша да няма някакви смущения и т.н. Това е за игри, примерно къде дадено, точно не знам за това, но някакви с микрофона свързани екстри, да се променяте гласа, така да звучи различно докато играете игри и така нататък. Общо взето това е за Asus Honor 69 как беше това, както да. Това е 96, 48, 44 изходната чистота. Аз съм е дала най-голямото. В принцип много по-як и по-хубав звук вади от те вградените карти, които са. И заслужава се за тая цена, просто ще усетите голяма разлика, като пуснете на какъвто и да е усилвател, на каквито и да е колони, колонки, колони и т.н. Звука просто е доста по-добър. Също така и баса просто е невероятен. За тая цена 50-60 лева просто няма равна вградена звукова карта, но наистина има, особено Smart Volume, е нещо прекрасно. Тези звуци, където съм гледал филми и клипчета и всичко друго, особено 5+1, не бях ги чувал до сега. В смисъл с Smart Volume чуваш такива звуци, където преди съм гледал филми с вградената звукова карта, не бях ги чувал тези звуци с Asus Honor DG. Чух такива звуци, където въобще не бях знаел, че ги има и съществуват. Това е от мен накратко. Лекичка ви желая.